Здравейте, хора! Аз съм Марти и както виждате, това е следващото видео на Clash of Clans. Миналия път гринахме малко стенички и сега знаете ли какво? Камени са всички. Почти всички. 50 гоблина. И ме люби. Да видим. И сега ще ги използва всички тези гоблини. Ау. Бро. Аз между другото трябва малко да си направя тук. Имам ли донейти? Тук имам донейти, съм много щастлив. Не, няма донейти. Аз трябва да си апгрейдна огнечицата. Нещо другото. Готови се. Това апгрейднато. Там хубаво левел 4 всичко. Хора, аз забравих за това. Оу. Добре. Смаш, смаш. Нямам билдери. Добре. Ай, сега ще имам, бе. Пет кристала си имам всичко наред. Сега ще видя дали нямам билдери. Нямам билдери аз. Друг път нямам билдери. Девет... Сега просто ще се бия. О, чакайте малко. Нямам билдер. Значи, но... Това колко време спа... В следващия епизод ще направим да находят тези работи, новите работи. Сега имам ли армейка? Да, имам армейка, само че... Опси. И сега... Даде, казвам ли да го цъкнем, аз не мога. Абе, спри се, бе, нямам билдери. Така... Аз не знам, що му апгрейдвам и двете. Те са по 40. Дела да се добре стане. Добре, айде, отиваме на битка. Първо ще направим... Леле, колко... По-късно подка. По-късно да имам повече място за ресурси. Та са толкова много ресурси. Лелей! Как може да са толкова много ресурси, бе? Нямам толкова. Айде. Правим го, хора. Малко тук сгафих. Нищо. Мале, колко здраве е. От миналия епизод или май беше поменял, да забравих. Осъзнахме, че аз много харесвам болните. И да, така си. Трябва ни ресурси, бе, къде са ресурсите? Мисля, че в таунхола има ресурсите и че давайте бълничета. Можете го.
Всички ресурси са в мен. Моля, колко много! Колко много ресурси! Моля, колко яко! Тези еликсир колектори колко са апгрейднати. Това е удивително. И да. Това беше. Няколко толкова. А, не, да се изчака. Не, не, не искам много. Какво ще направим с толкова много ресурси? Ами, защо питате? Добре, след един час ще се случи всичко, защото сега без ресурси няма напълно нищо, което можем да направим. Така да без билдъри. Как трябваше да не си харча парите да седя на билдъри. Ако сега започвате да играете в Кланс, моля ви не си харчете парите. Кристалите ми в парите, понеже гледайте какво става. Без билдъри няма билдъри. Какво? Затова не дойде тук, що много. Нямам билдъри. Чакайте се на малко. Май мога да сторя някакви нови работи. Май. Или май не. Няма да дам. Само трапова. Еми... А, добре. Имаме време за една битка още. Сега не гледам толкова ресурсите, колко е лесен за побеждаване. Понеже аз никак не съм силен, но заради това, че вече съм левел някой ще стана там хова. Ами, даваме и силни бъточки. Абе, те барберани са много тъпи понякога. Колко сме там? Аре, бе, щупете кен. Добре, браво. Само стана. Унакова. Никой не е докоснал, бе, хора. Никой. Добре, поне там хова, ако щупим, е супер. Аре, поне там хова, щупете, бе. Маля, колко тъпи. Давайте, всички по там хова. Всички по там хова. Давайте. Ако го щупим е супер. Ако не го щупим, не е супер. Аржаки деца ще ги оставят. Но няма как да щупим всичко. Но поне добре справяме. Май ако направя 50% ще... Получи 20 купи. Не 50 май да имам никога. Екселен. Супер. 2 звезди. Да, ще получи 20 купи. Еми, аз още малко ще почакам да се получа още малко нищица. И... малко пазичка. Лудито започна да ги стреля хора.
Da, tu ești omorât. Trinai scupi. Stava. Еми, това беше от мен, хора. Благодаря, че гледахте. Абонирайте се за канала ми. И чао, чао.